Тази сутрин продължава с един сигнал за побой с бухалка, който идва от Бяла Слатина. За това разказва във Фейсбук 31-годишният Тодор Василев. Той твърди, че в края на работния му ден в местното казино, в офиса на управителя, е бил, цитирам, жестоко пребит с бухалка. Мъжът разказва как дясната му ръка е счупена в лакътя и вече няколко дни е в болница. Качва към цялото това описание и снимки от лекарската стая. Младият мъж обясни, че се притеснява да говори пред нашата камера. Повече за случая обаче сега очакваме от неговата майка, която подаде сигнал до нас. Включваме сега по телефона Соня Василева. Здравейте. Здравейте. Кажете ни, какво ви разказа вашия син за въпросният побой над него? Синът ми разказа следното. На 25-ти при предаване на смяна, след нощна смяна, между 8 и 9 часа сутринта, в офиса управителят е възникнал този побой, нанесен му е този побой, удрен е както с ръце, така и с бухалка. На синът ми му е извършена операция и до този момент все още е в болница. Не знае как е ескалирала от цялата ситуация. Кажете ни в какво състояние в момента той? Кога за последно се чухте? В момента е след направена операция на лакътя, който е бил натрошен много жестоко. Ръката му е била натрошена в линия. Така, важни са обаче и детайлите около този случай. Вашият син отвърнал ли е на ударите спрямо него, защото в позицията на прокуратурата се твърди, че и човекът, който е предизвикал въпросния побой, също е с телесни увреждания? Не мога да кажа нищо, тъй като не зная какво е било там. Нека да оставим полицията при... Доколкото имам информацията и взети записите от камерите, от охранителните камери, ставим полицията да върши работата. Аз не зная подробно. Първи случай ли е това с вашия син, в който се стига до пререкание, до някакво физическо спречкване? Дали с негов колега? Имал ли е други такива случаи, за които вие си спомняте? Синът ми не е човек, който да е агресивен, който да тръгне да нанася физически побой на някого. Той изобщо не е такъв човек. А за отношенията с работодателя му, въпросният човек, който по всяка вероятност е причината за побоя, имате ли някакви съмнения? Има ли сигнали, че преди това те са имали влошени и изострени взаимоотношения? Не, не зная за такива неща. Какво ви каза той, сина ви, за работата, която работи? Какво ви разказваше като обратна връзка? Доволен ли беше от работата, от отношението на неговото ръководство? Ами, по принцип, казва, че е бил доволен от самата работа. Не е казал да е имало пререкания с ръководството. Никога не сме чули да е казал да се оплаква от това. Абсолютно никога не съм чувала. Нека само подчертаем и че наш екип, наш репортер отиде на мястото. За BTV управителят на казиното Валентин Ценов отказа да коментира случаят и обяви, че не се чувства виновен, но потвърди също така, че е в болница. Позицията на прокуратурата също дава информация по тази тема. Беше изпратено запитване по електронната поща от наша страна. Съответно, отговорът, който ни беше върнат, е, че в Бяла Слатина на 25 октомври е бил нападна 31-годишният млад мъж. Пострадали е получил телесни увреждания и се намира в болница. Проведени са разпити на свидетели, предприети са действия по установяване на наличието на камери за видеонаблюдение в района. По делото има данни за евентуалния извършител на престъплението, който по-настоящем също е в болница с телесни увреждания, така че и прокуратурата дава насока в това. Продължаваме да следим този случай.